Здравейте, аз съм Мария Илиева, вие гледате Music Space TV. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Антония Антонова, тук до мен за мое щастие е Мария Илиева, здрасти. Здравей. Как се чувстваш днес? Много добре, днес е един хубав празник на клубната музика в България и много щастлива. Дочухме нещо за нов сингъл, дори албум. Разкажи повече за това. Подготвям нов сингъл, наистина. Съвсем скоро ще го представя. Преди това обаче довършвам работата по първото ми концертно DVD. 10 години лунен сън, така го кръстих на едноимения концерт, всъщност поредица от концерти, които приключиха миналата година към края с един грандиозен концерт в София, който ми е супер. И всъщност ние него записахме. Все още го обработваме, застане готино и съвсем скоро ще бъде на пазара. А пък до края на годината се надявам да имам късмета и иначе доброто намерение и идеи ги има да приключа работата по този нов албум и да го представя. А какво се случва с Стереостая? Правите ли нови неща с Криста, с другите? Да, Криста неотдавна представи своя нов сингъл. Много готино парче с клубно звучене. Тя паралелно движи своите живи представяния на живо с своята група в градове в България. Тя е изключителна певица и аз нямам никакви съмнения в нейните качества и съм много щастлива, че е Стереостая. Боян пък сега седи помира в надпис, той е отличник и малко... Здравей! Той на два фронта го раздава надпис. Да, но сега всъщност се фокусира върху това завършване, което беше важно и приоритет в живота му. Като междувременно продуцираше проекти за Криста, за други артисти, за мен. Сега се връща на сцената с нов сингъл, след като се дипломира. И Кнас, той също винаги е пълен с идеи. Скоро ще представим неговия соло сингъл следващ и един, който е в колаборация с една много яка мацка. Няма да кажа коя, ще видите. Така че има музика, има движение, всичко е наред. А ти спечели и кар за българска музика. Това е някакъв нов приз, доколкото знам, нали така? За първа година се връща. Първа година, ти си първата печеливша. Разкажи повече за това. Какво беше усещането? Малко по-различна награда е това. Да, много различно. Въпреки че аз много обичам театъра. Това са естествено награди, насочени до този момент, предимно към театралното изкуство и всички изкуства, които са свързани с това сценично представяне. Но съм много щастлива, че попадайки в тази среда се почувствах много добре, много харесана и усетих приятелство. Това за мен е достатъчно. А пък самата награда се връчва за първи път, защото гилдия музикални артисти от около година присъства в Съюза на българските артисти. И всяка гилдия дава на своите изявени през изминалата година колеги награда за техните постижения. Аз съм щастлива, че това е първата награда, в която моите колеги избраха да бъда аз не само номинирана, но и носител на тази награда.